И още една песен на моя любим певец Борис Машалов. Заблеяло ми агънце на Тодорове кошаре, кога му агне заблея цяло му. Байно рогато, защо тъй жално заблея, там и стадото разблея. Дали ти зобта не стига, агънце жално продума, байно лебачо Тодоре, каде мойта майчи. Тодор нагне продума, агънце байно рогато, та сутрин рано в неделя дойдоха трима търговци, шепалта ни дадоха рогоша на тях продадо. Агънце жално продума, помниш ли бачо Тодоре, когато тунджа придойде, синджир мостове събори, твоето стадо шарено отвътре. Ката оста. Край врага ходеше, жално си милно плачеше, моята майка рогоша, тя ти ста. Беше думата, рогата ще й позлатиш, краката ще й посребриш, защо я байно продаде на тези върли сапи. Тодор са жално на жа
сказали, смеден си кавал засвири, кога са скавал свиреше сълзи му. Иван Миленков за чудесните изпълнения. Той винаги е представил село Новоселене на всички наши празници, за което му благодаря и му подарявам този платет с фото си от село Новоселене, за да си ги постави и да си спомня и младежките години, и селото, и всички изминали, така да се каже, преживявания, които досега са му дошли до главата. Да повядам.